В миналата част отворихме миналите две кутии на Bellbox. Сега в тази част ще отворим и кутията им, която е за март месец. Има доста интересни неща. Както ви казах и в миналото видео, във всяка кутия има по една такава бележка, където са описани всички продукти, както и цената им. Още от сега виждам, че има някакъв крем за 190 лева. Имаме на Yenges хиалуронов серум. Имаме шит маска, отново на Yenges. Води се нощна. Предполагам, че ще е от тези, които сега са доста популярни в TikTok, с които можеш да си легнеш да спиш. Честно казвам, никога не съм чувал тази марка. Води се крем и праймер. Имаме блъш руш на Офра. Цвета му на пръв поглед е доста розов, но според мен ще стои много красиво на кожата, защото има по-пепеляв подтон. Накрая остана и балсамът за устни на NL Beauty. За NL Beauty имам впечатление само от моливите им за устни и наистина са доста добри. Ето така изглежда самият балсам. Този е с кокос. Кутиите със сигурност се заслужават, със сигурност спестяваш пари, особено ако си искал да си вземеш някои от продуктите, които присъстват в самата кутия. Напишете ми в коментар дали би ви било интересно да сравним Bellbox с някои от другите абонаментни кутии, като Goldbox или Kibrit.